Пролетно намигване. Стихове за деца от Евелина Димитрова. Пролетни цветя. Мъничко момиче, беличко кокиче, нежно, срамежливо под снега се скрило. Братче Минзухарче вирнало глава, като слънце малко свети над снега. Там Зюмбюл прекрасен се подал и как нежно той ухае с чуден аромат. Баба Марта. Баба Марта пак пристигна с пролетно кокиче. Цяла зима тя е плела чудни мартеници. В преждата червена баба вплела здраве, сила, а в бялата събрала радост и закрила. Вързала ги на децата, на дръвчетата, полята, вратлетата на животинките, на цветята в градинките. Да е пъстър, шарен, този свят чудесен, плоден, изобилен, радостен и весел. Мартенички. Мартенички, мартенички, бели и червени, всички дрехи и ръчички с тях са украсени. Като слънце ясно грея, много съм щастлива, здрава, весела ще бъда цялата година. За мама. Мамичко моя, мила, добра, дар ти поднасям от свежи цветя. Песен ще пея за теб от сърце, нежно ще милвам твоето лице. Стихче ще кажа с обич за теб и ще даря ти целувки без чет. За твоят празник цветенца откъснах и любовта си цяла я пръснах. На картичка сбрала сърцето ми цяло, написах 3 думи само: обичам те, мамо. Пролетно намигване. Капчукът звънна и запя гората. Южнякът се усмихна и повя. Разпръсна слънчо светлината, погали нежните цветя. Намигна закачливата зорница и се окъпа в свежата роса. Напъпилите клонки заиграха, поточето пенливо зашумя. А аз събирах в шепите си жадно от пролетните цветове. И с птичките запели бодро се носеше и моето гласче. Пролет. Топъл дъжд заваля и запяха капчуците. Слънчев лъч закачлив заигра. Със зората боса, окъпана, влезе в новия ден пролетта. Кукурякът надникна под делвата, затанцува с ветреца игрив, а дръвчето с цъфтежи окичено го помилва с прашец бледо сив. Стопъл дъжд от надежди възкръснали, с аромат на млада трева, из цветя медоносни, изпъстрени, настани се у мен пролетта. Пролетен сбор. Пролетен сбор в Елхова горица събрал всички твари, животни и птици. Меца тъпън грабна да бие, Штурчо с тънка цигулка дал тон, Гайда вълчо на дулта засвирил, в клоните Славейко сладко запял.
Лиса повела хорото най-кръшно. Ешко до нея потропвал с крак. Скачали радостни, пели, играли. Пролетен сбор събрал ги е пак. Великденско яйце. Пъстро, шарено яйце с безстрашно сърчице, из боички украсено, за Великден пременено. Ти си моят първенец, най-добрият ми борец. Щъркелов пир. Чичо Щъркел хвана вчера 200 жаби за вечеря. В казана ги свари, вкусна гозба сътвори и направи пиршество с крехко жабешко месо. Щъркелчетата си нагости, не за ден, ами за 3, и разплака всички попови лъжички. Цяла нощ от жабурняка чуваше се жално: квака, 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 квака.